Здравейте, потребители на YouTube! Продължаваме с следващ епизод и ми звъннат по тела. Какво става? Здрасти, Карл, Узи е. Ако имаш време, бих искал да наминеш и да поговорим за едно нещо. Разбира се, къде си? Притежавам едно местенце в китайския квартал. Просто намини и се представи. Хората ми ще те очакват. Договорихме се, човече. До после. Е така, нашия приятел Узи звънна да се видиме и ще минеме покрай него. Намира се в китайски квартал. В един китайски квартал и така. И това е първия клип за месец декември, последния месец от тази година, която вече изминава, 2015 година и така. Ето, вече ставам по-добър шофьор. Виждате. Малко се хлъзгат гумичките на тази кола. И така. Китайския квартал. Ето в китайския квартал сме вече и... Така. Да започваме. Към мисийката. Приятно гледане. Планинските момчета. Затворили сме го, Пако! Спокойно, човече, тук съм за да видя Узи. Горе! Глупав шибаняк. Аз съм Джонсън, работя с Узи. Да, точно тук. Знаеш ли за проклятието на шефа? Проклятие ли? Не. Той е сляп. Сляп ли? Да ние карахме спортни коли миналата седмица. Да, знам. Заслепен е с невероятно богатство. И бандата би направил всичко за него. Наричаме го нашето щастливо куче. Добре. Ще го запомня. Добре. Узи! Здравей, Карл. Хей, какво става, Узи? Как си? Направо към фактите. Не мога да използвам помощта ти, докато откровен съм с теб, с който съм и какво правя. Нека отново се представя. Аз съм шефът на планинските момчета. Приятно ми е да се запознаем. И на мен. Защо не седнеш сега? Като Дайло от бандата, мое задължение е да видя дали споровете са минали през големи щети за бизнеса. Къде ще ходим? Ще видим. Мисля в местната банда, която се провали при показа си на последната среща на Тонг. Ела с мен и ще видиш как ние, бандата, нагласяме нещата, без да прибягваме към ненужно насилие. Добре, ще карам с теб. Ще се нуждаем от возил. Моето се нуждае от малко работа. Добре, не се притеснявай. Заведете Узи до срещата на Тонг. Кървавото перце има склад около блок. Ще видим какво извинение ще ни поднесат. Добре, за какво е цялото това говорене по бизнес? Напоследък малка банда виетнамци правеха бели. Не знам защо продължават да се правят на мъжкари, но това ме изнервя. Как ще се впиша във всичко това? Това е мястото. Хайде от тук. И както знаете, Узи е слепец. Виждате го как ходи. Така, ето. Сега, къде е този глупак? Подявалите, какво правиш? Просто проверявам тихо, Карл, насам. Какво става с всички тези хора? Къде отиват? Нещо не е наред тук. Трябва да сме внимателни. Следвай ме. Блъскат се в Узи. Какъв е смешен. Какво стана? Загуби ли се?
Нуждаш се от помощ? Не, просто усещам мястото. Стой близо. Доста добър е за слепец. Тук сме. Насам. Странно, тази врата по принцип е заключена. Стой близо. О, Узи. За какво говориш? Не извинявай, не те видях да лежиш там долу. Мъртъв е. Всички са. Кървавите перца? Дай, Ло, прости ми. Бях прекалено изплашен, за да се бия. Затова се скрих. Достатъчно. Какво е станало тук? Виетнамците ни изненадаха. Обзалагах всички. Подявалите идват отново. Бандата трябва да се отмъсти. И сега трябва отново да пазиме животът на Узи. Трябва да бъдем внимателни. Хайде бе, защо не мога да го застрелям? Най-накрая. Така, Узи къде отиде? Той се крие някъде. Ужасно, тези са виетнамците, с които Узи трябва да се справи. Виждате го Узи как стреля срещу тях. Доста е добър наистина като за слепец. Такива хора като него са рядка личност. И то в GTA Сан Андреас. Така трябва да внимавам за моят живот и за животът на Узи. Идват още, появяват се още. Не мога да ги убия така. Това беше изстрел от снайпер. Значи някой стреля от тези с снайпер. И предполагам, че е онзи горе, който е на покрива. Ето този, да. За малко да нараня Узи. Виждате Узи как стреля. Право пред него застава доста добър слепец. Е този Узи. Мислех, че се прави на сляп, но наистина е сляп. Той просто усеща движенията и така да се средоточа, че не знам какво говоря. И така трябва да убиеме този снайпера отгоре. Но първо тези долу ще убия, защото ми пречат. И животът ми е малко. Онзи горе с снайпера. За малко онзи горе с снайпера ми отне живота. Успях. В колата бързо. Казва Узи. Имаме си още компания. Ти карай, аз ще ги изпрати обратно в канала. Оставете на Узи, добре. Той ще ни помогне със зрението си да ги убиеме. Ще трябва да внимавам да не взривя колата. В този момент ви напомням да се абонирате за каналът на Power Master TV и да следите клипчетата ми, които специално за вас ги правя фенове. Благодаря, Карл. Спаси ме от задължението сам да убия всички тях. Добре, да се връщаме вкъщи. Закарайте Узи обратно в тях и вижте колко близко живее Узи на една пряка от тук. Ето част от Тонг. Подарък за днес. И мисията е успешна с $5000 и продължаваме към следващата мисийка, именно с Узи. Животът ни е малко, но ще се справим. Ран Фали. Здравей, Узи, какво става? Здрасти, Си-Джей. Нека те запознаеш Шук Фуран Фали. Той е лидерът на Ред Геко, Тонг. Как я караш? Кунг е изпратил писмо от Као, виетнамска престъпна банда Нанг.
се приготвя да пристигне в Щатите. Това обяснява смешната атака върху бандата Кървавите перца. Може би ще се засъдаде. Шукфу би искал да върнат пакет. Куриерът го е оставил на летището. Най-важното е да се свърши на ръка. Бих могъл да го направя. Той е от бандите, планинско момче. Не, просто мой личен приятел. Не би привлякал вниманието на бандата на Нанг. Добре. Благодаря за подкрепата. Вземете колата от паркинга на летището, значи трябва да занимавам с живота си. Ако има някъде близо до летището някоя закосвалния, може да ида да си поправя живота. Сега ще видя. Но летището близка закосвалния, да. И сега ще пригответе се за голямо каране, блъскане и така. Но, мисля да спра клипа докато се нахраня и докато отида до летището, за да не губя време от клипчето. И върнахме се, продължаваме. Ето го паркингът на летището в Сан Франциско и трябва да вземем тази кола сега. Отидох до бургершота и се нахраних. Просто спрях клипът, за да не губя време, нали, по-кратък да ме клипа, защото конвентирам 5 часа клипа си и така. Ето колата от паркинга, която трябва да вземеме. И така, да има какво следва тук. Това е капан, бандата на Нанг пази изходите. Върнете колата в гаража. О, не. Ох, добре, че се нахраних, иначе да бех умрял до сега. Така, сега трябва да вземе колата, доколкото разбрах, и да я върнем в гаража. Какъв гараж? На картата ни е показано. Местонахождението на този гараж. И повреда, трябва да внимавам с колата. Да не я повреда. А това едва ли ще стане. Защото аз съм доста зле с шофирането. Но що ме за повреда, ще се постарая. Тоест, повреда да не се запали колата и тези, където ще се опитват да ме стрелят в момента, да, за да повредят колата. Но аз ще се постарая на всяка цена да не се става така. Извинете, само се блъскам, да. И така. Да се съсредоточим върху мисия, да не говоря толкова много, защото се разсейвам. Вижте как ги подминах. По хитрия начин го направих. Долу на картата. Те са зад мен. На картата се вижда долу, ако не виждате. Тук сме вече в близостта до Харти, в Сан Франциско. Повредата, извинете, повредата е доста малка. За сега се не блъскам, което е доста перфектно, значи сам добър шофьор. Ето, те още са зад мен. Да не се лигавя, да не се блъсна така. Опа. Спри тази кола. Извинете, че се блъснах. Карат като... Той ще избяга. Точно покрай мен се лепнете. Спри тази кола на всяка цена. Няма да я спра. Точно накрая се усложниха нещата. В началото добре, но повредата става доста малка. Но вече стигнахме. Няма да е проблем. И мисията е успешна с $6000.
И мисля това да е клипът за днес. Благодаря ви, че гледахте следващия епизод. От първия месец декември аз бях PowerMaster TV. Вие гледахте това по PowerMaster TV. Абонирайте се за каналът ми, следете клиповете ми и ме очаквайте скоро пак в месец декември, последния месец от 2015 година. До нови срещи!